Здравейте всички! Днеска правя нов клип. За пръв път ще играя на Майнкрафт пред вас и искам да ви кажа. Ако искате да се включите в сървъра, който съм направил, ще разгледам разни неща. Има кралство, в което съм сега аз. Има различни работи. Другът ми сървъра ми се казва Total, на Майнкрафт се казвам Lazerstorm. И първите 9, които си кажат името, които са на Майнкрафт за коментиране, ще получат работа, която искат. Ако някой не иска от първите 9 да работи, ще на 10-я или на 11-я, който дойде подред, зависи, ще получи работата, която иска. Ще има различни работи. Сега ще ви покажа. Добре да ви кажа, че на мен тук ми бъгва. Ще покажа, ако не е нощ. Ето, търси се дърво секач. Еги тука. Търси се полиция. Търси се строител. Търси се боец. Търси се готвач. Ето тук. Търси се миньор. Имаме търси се банкер. Търси се фермер. Има и къщи под наем, които съм направил. Ако съм изброил 8, сега ще ви кажа, чакайте. Има търси се полиция, търси се строител. Чакайте. Има работа за полиция, строител, боец, готвач, ловец. Чакай, боец и ловец са едно и също нещо. Тук дървосекач, миньор, готвач. Чакай, аз го казах. Фермер. Пак. Фермер, готвач, боец, строител, полицай. Чакайте. Пак ще... Полиция, строител, боец, готвач, както и да е. Фермер, дървосекач, миньор, банкер. Фермер, ако ви го казах. Има и къщи под наем. Там е ресторанта. Ако искате да видите отвътре всички неща, първите всички, които си кажат имената на Майнкрафт, ги събирам на 15 юли. Събирам играчи на 15 юли. Не знам в колко часа ще се разбера с майка си, ако съм свободен. 12 часа. Ще я чакам в сървъра в 12 часа. Да знаете, всички, които са записали играят Майнкрафт, в 12 часа да дойдат, и ще видят всичко наоколо. За повече информация напишете името си на коментиране. Влезте в сървъра ми в 15 юли 12 часа и ви пожелавам приятен ден.